Здравейте, това е Малко Ин, трета част. Ето вижте, втората е, ето тази. Тези коли бяха вторите. Това бяха първата част. Виждате? Това аз казах в втората част, че ще участва Мерцедеса. Ако не го намера, ще участват или тази, или тази. Дети, много намерих. Вижте, този голф тройка. Двойка, извинявайте. Двойка, не знам какъв е, но е двойка според мен. Това ги надолу, ето. Volkswagen. Volkswagen, ето. А това е Мерцедес. Сега ще направим две проби, ако знаете, за да може да видим кой ще спечели. Айнт, цвай, трай, фия! Виждате кой спечели. Мерцедес. Но, виждате, сега ще го направим. Нали казах, че две проби щяхме да направим. И правиме. Сега. Айн, свай, драй, фия. Виждате какво спечели. Сега това е състезанието, което ще направим. И сега ще го направим. Това е трета част, ако знаете. Вече правим състезанието. То. Айн, свай, драй, фия. Ето това е Кристиан, моя съучастник. Но завършихме вече. Кажи, Криси, здравей! Здравей! Ето, вижте. Видяхте кой е спечели. Мерцедес. Това е трета част. Купих колата. Ето, аз купих колата. Това е третата част. От мен и от Кристиан. Чао!